Здравейте! Отново сме заедно с вашите въпроси, с темите, които ви вълнуват. И сега отварям голямото писмо, което е изпратил Станислав Грахльов, доколкото успявам да прочета, който отново повдига темата за това какво се случва в формулата през последните години. Той гледа състезанията още от 2002 година и сравнявайки доминацията на Шумахер, след това на Фетел, сега на Мерцедес и на Льюис Хамилтън, смята, че е много трудно обаче на фона на всичко това, което се е случило в историята, сега да причисляваме успехите на Фетел и на Хамилтън към историческите титли на Шумахер, на Айртон Сена. И общо взето се интересува ли от гледна точка, от нея по въпроса, дали бихме могли да причисляваме постигнатите в последните години постижения към това, което има в историята. Много интересна тема. Значи, сър Джеки Стюарт наскоро коментира, че според него Льюис Хамилтън още няма как да бъде причислен към групата на най-великите на всички времена. Бърни отговори, че всъщност той е в топ-5 и така нататък и така нататък. Колегите от Sky Sport по време на състезанието в Штатите, когато валеше, или по време на руската гран-при, вече не си спомням, бяха направили анкета и хората от цяла Великобритания, от целия свят, които бяха в пряка връзка, си пишеха дали Хамилтън трябва да бъде причислен към най-великите или не. Общо взето, времето се уплътняваше много добре. В момента, в който на писта не се случваше нищо, а просто валеше един дъжд и Чарли Уайтинг отлагаше и отлагаше квалификацията в Штатите, да речем. Тъй, че темата е безкрайно интересна и аз честно казано смятам, че не би трябвало по никакъв начин изобщо да говорим за това, че един или друг успех е по-голям от онзи, който е постигнал някого в миналото или в настоящето. Защото, пак връщайки се много назад в годините, окей, нека да прескочим времето на Шумахер, нека да отидем в 50-те години и пак да се върнем на 5-те титли, примерно Хуана Фанджо, когато мнозина смятат за абсолютния патриарх на спорта, за възможно най-добрия пилот на своята епоха. Фанджо постига част от успехите си с автомобил на Мерцедес, който аз не бих казал, че е по-слаб от сегашния Мерцедес, прямо онова, което са имали и неговите съперници. Или един Аскари 52-53 година с Ферари, което е било съвършено по-добро от останалите автомобили. Автомобилният спорт, Формула 1, винаги е била свързана пряко с техниката и успехите на един или друг пилот винаги са били част от успеха на един отбор и на една технология, на компании, на концерни, на какво ли не е в цялата история на спорта. Значи самия Джеки Стюарт, примерно, пак говоряки за различните епохи, 71-а година има най-добрия автомобил. Също него има един Марч, който е доста по-слаб и общо взето няма нито един друг по-сериозен автомобил, който да се състезава. Лотоса в криза след смъртта на Йохен Рин 70-та година, Лотос 72 в този определен момент се преструктурира, защото те още търсят причините за всичко, което се е случило с Йохен. Така че Фитипалди е изключително млад и 71-та година същия Джеки Стюарт печели без абсолютно сериозна конкуренция. Рони Петерсон е втори без да вземе състезание, примерно. Така че никога не трябва да се отделя успеха на пилота от успеха на колата. Айртон Сена също 88-ма година, Макларана просто няма нищо общо с всички останали коли. Да, Сена и обаче има изключителен съперник в лицето на Прост, като Прост е фаворита всъщност в началото на битката. Така че не бива да се разделя и да се абсолютизира, че един успех е постигнат от един пилот, единствено и само благодарение на автомобила, защото и сега имаме Росберг до Хамилтън, имахме Уебър до Фетел, така че пилота никога не може да бъде изолиран от онова, което разполага. Шумахер, да не говорим с автомобили, които имаше в определени периоди от историята, колко по-далеч бе от останалите. Да, той беше работил по тях, докато сега технологията е различна. И примерно Фетел или Хамилтън
не могат да допринесат по същия начин, както Шумахер допринасяше с тестовете си. Но това е история. Това са част от нещата, които са такива, каквито са. И действително, никога не съм споделял подобни приказки на хора като Стюарт, за когото да и предвид възрастта му, неговото време си едно от друго време. Питър Уиндзор говори за Джим Кларк, който много малко хора в съвременния свят действително си спомнят и знаят за какъв пилот става дум. Джим Кларк е двукратен световен шампион, уникален състезател наистина, но и той е с един Лотус 63-та година, монокок, първия в света, който е на светлинни години от всички останали. Така че не бива да тръгваме в тая посока. Пилотите са изключителни в своята епоха и не бива и да се сравняват според мен. Аз винаги адски много съм се дразнал, като съм виждал в различни медии сравнение на той е най-великия на всички времена. Или на столетието, или на хилядолетието, дори и за футболисти, където нещата са много по-прости, като сравнение, защото в крайна сметка играта е най-съща игра, а не топката, не е извънземна, нали? Просто е най-съща. Така че толкова по този въпрос, но благодаря за въпроса и за темата, защото тя е много интересна и вълнува страшно много хора и много хора коментират. Ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.